Здравейте в поредния епизод на Дора се мести. Поредното преместване, защото отиваме в новия апартамент. Набързо да ви разкажа предисторията и после ще ви разправям за багажа и цялата организация днес. Но какво се случи? В последния клип всъщност видяхте, че посрещнахме мебелите, гордо сгубихме каквото можем и всичко останало го зарязахме и че бяхме до електрото. В електрото отидохме уж да подпишем договора, за да ни сложат електромер. Обаче жената тогава каза, че не трябвало и това имало някаква стъпка преди да се подпише този договор. Въпреки че аз бях получила имейл, че следващата стъпка е подписване на договор. Седмица-две по-късно сагата ми с Електрохолд продължава, защото аз им бях писала имейл да проверя какво се случва и те казват, трябва да подпишете договор. При което аз защо ходих според вас до Разлог? Както и да е. И се започва една комуникация, в която ние напред-назад разменяме някакви имейли. Те там, съжалявам да го кажа, но са супер некомпетентни. Всеки ти казва нещо различно. Добре, че поне тогава от електрото ми издадоха потребителско име и парола, с което мога да се логна в сайта им и евентуално да подпиша този договор онлайн. Хубаво де, обаче сайта им знаете ли от коя година е? От 2000-та. И от тогава нищо не е пипано. И ти където и да цъкнеш, то дава грешка, даваш назад. Без майтап, казвам ви, четвъртък и петък, 2 дни, прекарах с по 5 пъти обаждания, с по 5 имейла изпращани и имам, без да преувеличавам, 15 незавършени заявки. Защо незавършени? Защото да, грешка. И това случва четвъртък и петък, мен направо ми е писнало. И в крайна сметка в петък, показвайки на Станислав как аз не мога да направя нищо, как просто тъпия им сайт не работи, момчето вика, дай тук да цъкни, просто цъкай на поразия. И дойде, цъка на поразия и го оправи. И пуснахме заявката в петък в 7 вечерта след работно време. И в понеделник ми бяха издали фактура. Във вторник я платихме и така се приключва. Обаче, за да сложат този електромер, след като си платиш фактурата, знам, че след като подадеш този договор, т.е. знам, че срока е 7 дни. И минават 5, на мен никой не ми се обажда. В крайна сметка ние сме в Бургас, а пък, нали, имаме път. Аз трябва да го предвида това нещо. Ще им трябвам ли? Не знам, няма да ме информират. И решавам пак да им се обадя. Любимото ми нещо. И им звъня. И те знаете ли какво ми казват? Да, ние ви сложихме електромер. Някой да ме уведоми? Не. Обаче такова е. Сега спряхме в септември до Лидъл за кафе и продължава нашето дълго пътешествие. И после вече на място ще ви показвам и разказвам всичко, защото има купени нови мебели, има поръчани просто пълна лудница. Беки е с нас. Къде без нея? Айде до скоро! Ето ни в апартамента 100 часа по-късно да ви покажа какво е положението. Имаме ток да бъде светлина. В банята няма, защото... тук има филийки. Тя веднага да ги докопа. В банята няма, защото най-вероятно няма фасунки. Когато са идвали от електрото, тези неща, които виждате тук подпрени отдясно, са ги бутнали и вижте какво са направили. Само проблеми. И общо взето е това. Сега Станислав почва да носи багаж. Аз ще почна тук да поуправям някакви неща. Не знам и аз какво ще правя. Беки, и измихме краката, че навън е кално и е щастлива. Харесва и тук. Вече са потъркаля на диванчето. Така че това е за сега от тук. После ще ви покажа багажа и всякакви интересни неща. Докато Станислав носи багаж, а той има чувство, че ще носи следващия час и половина. Преди малко ми обърна масата, за да мога да седна като нормален човек и започвам да сгладам каквото ми е донесъл. Първото нещо е ето тази, как се казва, етажерка за обувки, която ще стои пред вратата. Тя е най-обикновена. Ето го, дойде. Ето го и моето произведение. Сега ще имам с какво да се похваля. Всъщност на всеки багаж, който да несе Станислав, ще ви показвам гордо какво сме си взели. Взехме си ето този комплект за готвене, тенджери, 4 броя, от малка до огромна, от Метро. И тук що ги измих.
и са много готини, защото така са солидни, не са някакви кекави. И отделно вътре има разделение колко литра вода, нали, си налял съответно. И сега следващата ми задачка, която ще се намеря е... Може да се занимавам с някакви неща, които нали, няма да пречат на никой. Примерно имаме закачалка. Нея няма да я правя, защото ще трябва да е тук и по-добре не, но ми донесе една лампа. Това е за TV шкафа, той ще го сглабя после. Това какво е? Това е пейка, която също е за тук. Нея после. Ето тази лампа. Нея ще пробвам да сглобя. А пак това, мили хора, е от IKEA стъпало. Виждате ли? Ето такова стъпало, за да може да си го държа в кухнята евентуално и да ползвам горния ред, защото, вижте, едва стигам тук. Там вече е мираж, така че трябва да си ползвам мястото. Тенджерите, мисля, че струваха около 60 или 80 лева, някъде там, по-скоро 60, може би 70, не съм убедена. Но, ако искате, ще минем през онзи списък, който много хора намериха за полезен. Да, и на мен ми е много полезен, защото така, освен че си следя бюджета, си следим и какво сме купили, какво сме забравили. Когато пристигне всичко, може да минем през списъка, хем да ви направя апартмент тур и да си говорим кое колко е струва, откъде сме го купили, ако сте си харесали нещо и вие да си купите. За хората, които казват много грозни мебели, окей. Няма проблем вие да ги намирате за грозни. Аз ги намирам за хубави. Вие няма да живеете тук, нали? Окей? Друго нещо, което пропуснах. Да, Беки е много притеснена, защото си мисли, че не знам какво си мисли, просто е притеснена всъщност. Друго, което пропуснах да ви кажа, че освен нашата кола, че е пълна с багаж, родителите на Станислав също идват и тяхната кола също е пълна с багаж. Така че днес тук ще бъде доста натоварено. Друго важно нещо. Предния път имахме ключар. Той беше от сайта Rent a Hand. Не е спонсорирано и днес също ще дойде майстор, който да провери дали бойлера работи, защото хубаво имаме ток. Ама аз не искам да рискувам да го натисна и да каже бум и да трябва да правя ремонт на банята. Така че човека ще дойде да провери. Rent a Hand е сайт, в който може да се намерите всякакви хора, да ви изработват някакви неща, да ви ремонтират някакви неща, за услуги общо взето. Както и съответно, ако вие предоставяте някакви услуги, може да си направите обява там. Така че човека ще дойде да провери електроуредите. Разбрали сме се също така и да монтира след това пералнята, съдомиялната и така нататък. Започвам да сглобям лампата, да бъде светлина. Това матрак много ме дразни, защото ми скрива цялата светлина от големите прозорци. Иначе, какво искаш? Какво? Иначе първата задача на Станислав и на баща му ще бъде да качат. Мисля, че тези неща тук са за горе. Мисля, че това е спалнята. И матрака и да сгубят спалнята, защото тази вечер ние ще спим тук, а те ще спят в хотела, в който спахме ние предния път. Запазихме им стая там. Той беше много хубав хотел. Аз наистина съм впечатлена. Просто не може с кучета. И няма смисъл да спим на хотел при положение, че имаме ток, ще имаме осветление, ние вече имаме отопление, конвекторните печки работят, ще имаме чершафи, завивки, всичко общо взето ще бъде тук. Няма смисъл да издаваме парите за хотел. Всичка мара в тасала, лампата е готова. Обаче, какво? Лошо ли е? Само дето не съм много убедена това как трябва да е. Не е така. Не се притеснявайте за мен. Да си мислите, той мъжа и тук я оставим, а тя да се оправя. Напротив, супер приятно ми е. Даже ако не бях бременна, щях да участвам много повече. Това са неща, които аз обичам да правя. Интересни са ми да правя някакви неща с ръцете си и да виждам резултат, защото работата ми е онлайн и е по-трудно да видиш някакъв резултат. Виждаш някакви числа, но не виждаш разликата, не виждаш удовлетворение, не виждаш свършен готов продукт. Докато това, гледайте, сгубих го сама. Сега ще видим дали ще го и финализирам. Ще го финализирам много ясно. Обаче тази лампа нямаше инструкции за сглабене. В смисъл има едни, но те не са като на тези от Юск. Тук беше малко добре, че очевидно. Ето я, в цялата и през. Тази лампа, между другото, беше доста скъпа, близо 200 лева. Цък, цък. Тока е голяма работа.
Много добре. Какво ще кажете? Доста уютно. На живо, между другото, е по-добре. На телефона виждам, че не е много. Не изглежда много добре, на живо е хубаво. Сега ще си изчистя букука и продължавам с другите неща. Станислав носи багаж. О, декорацията е тук. Друго начин може да нямаме, обаче лампа и възглавничка. Айде. Готови сме. Страхотно. А освен декорацията, ако на следващия курс Станислав ми донесе малко храна, няма да е никак зле, защото е обяд. Сутринта си бяхме приготвили сандвичи, които ги изядохме още в колата. И сега за обяд няма нищо за ядене. Няма очевидно да готвя в момента, докато не дойде човека да провери дали всичко работи като хората. И няма време да ходим на ресторант, защото има прекалено много работа, която трябва да се свърши. Така че единствената ми възможност са едни барчета, които съм си поръчала. Те са в колата, дори не съм си отваряла пратката. Те са протеинови и нямам търпение да си хапна. После ще ви ги покажа. С какво ще залъжам глада? Вижте го това диване. Ето какво още може да се открие в следващите турби, които Станислав ми донесе. Тези вази са от окраста на Gender Reveal партито, както и тези свещи. Между другото, не знам дали съм пуснала този клип, ще има такъв. Пишете, ако не съм, пишете в коментарите според вас какъв е пола на Бебчо. На Бебчо, бебенцо в коремчето. И, нещо важно. Ако сте гледали предишните видеа, бях се оплакала, че си купихме този сушилник от Седник. Но нямаше такова за чини, както беше показано на картона, че има. И отидохме до Айко и те ни дадоха, както виждате, защото ни се полага. Ей, тук отстрани трябва да стои. Айде, готово. Вече имаме всичко. И наредих възглавничките. Вижте какво става. Много ще е хубаво. Представете се, сега тук има доста такова неподредено и неогледно. Ама представете си е така и да вали сняг и не телевизора пред вратата. А откакто Станислав го няма и ми носи тук багаж, трябва да се оправям с живота и не ми харесва. Убила съм 2 миризливки и тук. Не ми харесва. Ужасно е. Дами и господа, ето го моето творение. Успях да го сгубя. Станислав само ми затегна болчетата и сега ще го тества, защото да не падам аз. Одобряваш ли? Може да стигаш вече втория рафт. Аз там работа нямам. Къде? В кухнята ли? Добре. Държи. Добре. Супер. Браво на мен. Майстора дойде и имаме една добра новина, че бойлерът е свързан с кухнята и тук няма да се налага да купуваме допълнително бойлера. Директно ще си имаме топла вода. И каква е лошата новина? То не е, че е лоша новина, просто си има капе леко вода от едно бойлера, където минава към стената, но той сега ще ги смени тази нещата, ще ги затегне, той ще разбира. Но това е, реално няма други главни проблеми. И тук едната печка се опитваме да я запалим. Тази на горния етаж си е перфектна, топли си. Тая просто нагревателя и нещо не е светва, но сега ще разберем какъв е проблема на нея. Ще го правим. Виж, имаме ток. Браво на Електрохол. Браво, наистина, да. След 100 години мъчение. Да. 100 000 човека работят вътре. А то само много интересно с един комшия, който се бяхме видяли и миналия път и нали, те се едно бяха долу-горе с нашите темпове по различните процедури за тока. И днеска ме вижда и ми вика, имате ли ток? Викам, имам. И той ми вика, и ние имаме. Ама те вика, тук от електрото са на излъгали, вика, че трябваше да питаме на други места. От електрото толкова много лъжи чух. Значи първо тия хора, да ви разкажа малко простотиите им. Те не си познават сайта. Казвам им, не мога да завърша заявката си, нали? Защото 15 заявки имах, 15-та беше завършена. Но 15 пъти аз съм се опитала и им звъня, не става, може ли ме опътите? И те казват, ние не виждаме какво виждаш ти. И аз съм окей, аз работя тази работа, знам как да обяснявам, така че да получа помощ. Обаче те не си били познавали платформата. Тоест те не знаят от страна на потребителя какво виждам аз, какво трябва да се случи, което е супер изнервящо. И ги питам, добре какво правите, ако някой не може да се справи? Как го опътвате? И те казват, няма ли сме такъв случай? Викам, супер, аз съм най-тъпия клиент, викам как да процедираме. И те казват, трябва да отидете до офис. И аз викам, хубаво.
Миналата седмица бях в електрото. Там не ми позволихте да подпиша договора, защото не трябвало. Сега къде да отида, тъй като се намирам в Бургас? И тя ми вика, идете в офиса в Бургас. И аз няма офис в Бургас. И жената ми вика, не е вярно, имаме офис в Бургас. Викам, окей, дайте ми адреса. Кажете какъв е адреса на офиса. И тя, разбира се, казва, идете в сайта, там пише. Аз отивам на сайта, но аз вече съм била 15 пъти. Повярвайте ми, аз със сигурност не искам да бия 5 часа път с кола да дойда до Електрохол да си подпиша тъпия договор. И викам, добре, влизам на сайта, не виждам Бургас да има. Може ли вие да влезете и да ми кажете? Защото явно аз съм некомпетентна да работя с интернет, не знам. И тя влиза и вика, да, нямаме. Ами може да отидете до Варна. Аз вече един път бях ходила до Варна, но по някакви други поводи, пак до Електрохол. И това ще да е ужасно. Но да, просто едно нещо, ако трябва да си извадите от тази история, защото да ги хейтим хората, файда няма, но на вашата работа не бъдете такива. С моя колектив, аз като ръководител работя последния начин. Не се дръжте така, както не искате да се държат с вас. Опътете човека. Да, има някои, които трудно се оправят, досадно е, особено ако има някакви по-възрастни хора и не успяват, но млади има, които не успяват. Няма значение, просто свършете работата като хората, за да не се налага този човек да ви звъни още 60 пъти. 60. Хайде сега отивам да видя кое ще е следващия ми. Коя ще бъде следващата ми задачка? Станислав отиде на мисия, тъй като майстора му каза да купи 4 кружки за банята и още някакви неща там за бойлера, който течал. А пък аз сглабям поредното нещо, защото знам, че няма смисъл сега да го сглабям, обаче иначе какво да правя. Но, както виждате, съм на финала. Сега слагам тия малки мекички неща на краката. И ето я готова. Няма да я местя там, защото само това ни липсва в момента. Ще стои тук на мястото на TV шкафа, поне за сега, докато го сгубим. Имаме проблем с този радиатор, защото... Не е радиатор, да е на конвекторна печка, защото вижте сега, нали така е изключено. Давам най-надясно да го включа. И просто, както и да върви тия, нали, тук очевидно и така се увеличава, не тръгва. По някой път тръгва, обаче за 1 секунда. И след това веднага изгасва. Явно нещо има някакъв проблем. Трябва да покажем на майстора, да погледне и него. Иначе, разбира се, навън. Охо, вижте колко е тук! Овчичките. Иначе да, навън ще да ви казвам, че вали. Типично, всеки път като сме тук вали. Но сега даже е поспряло. Браво! Когато пренесахме багажа, файдала. Оставихме мъжете да продължават да сглабят спалнята, пък ние отидохме до Lidl, купихме вода, защото нямаме. И още 100 000 неща. И вижте какво са направили с седалките отзад. Никога не съм виждала колата по този начин. Пуснали са седалките напред, назад, не знам на къде, май напред, като гледам тук. И там отзад има 2 торби от Lidl и един чувал картофи, защото в крайна сметка трябва да се яде. Ето, прибрахме се да видим сега на какво прилича спалнята. Почнала е да дава вид, освен че майсторът тук открива грешки. Да, в момента имаме проблем. Ето тук в двата края трябва да има 2 като закачалки, на които да може да вържим тези, да хванем тези дългите части, които са по дължина. Но само, че тези вместо да са направени отвън, когато са правили спалнята, те всъщност са ето тук. Това значи, че ние трябва в момента да цепнем кожата, за да могат да се появят тези закачалки и да вържим тук гърба на спалнята, както и в този край. Хубавото е, че тази част така не, че не са виждали. Да, но от Виденов сега се чухме, за да ги попитаме дали това е идеята и потвърдиха, че трябва да се отвън. Да, и сега чакаме да ни дадат обратна връзка и вече ще видим. Ще я порим ли? Дали ще я разпорим тази спалня или не. Вместо да готвим вкъщи за вечеря, ще излезем на ресторант, обаче
Гледайте, тук карат... пусна ги, браво. Обаче на кръговото погледнете какво се случва. Хуро! И ние как да минем? Как да минем, ми кажете? Няма как да стане. Ще изчакам хорото и празника. Не знам, сватба ли е, кукери ли са? Какво е? Не знам. Кукери са! Ето ги там. Ох, ужасно е в тъмното. Но да, кукери са. Браво! Случайно попаднахме на кукеров ден. Добро утро от следващия ден. Снощи спахме много добре на новия матрак. С новите завивки, с новите чаршафи. Аз всичко съм изправила предварително и наистина надминаха очакванията ми, защото все пак пазарувахме бюджетно, горе-долу. Нали, може да излезе много по-евтино, може да излезе и много по-скъпо, но матрака топ, завивката топ. Аз се притеснявах, че ще е тънка, защото до сега нали, не е имало хора в този апартамент и предполагах, че ще е студено, но не, беше много добре. И сега осъзнавам, че се чувствам все едно живея в къща, защото буквално преди малко станахме. Облякла съм се като чубанка и сме с Беки на разходка. Беки е пусната. На разходка сме в дворчето. Сега ще направим една обиколка, тя да си свърши работата и се качваме горе. Буквално това ще бъде нашата реалност, ако си имахме къща. Само, че без да се налага да поддържаме двора, фасадата, басейна и да изсипваме куп пари. И да, това е много хубава свобода, защото слизаш се така по домашни чехлички. Кучето дори е пуснато, само я гледам, нали, ако свърши нещо да мога да почистя. И това е, беше супер. Сега ще се качим и ще видим Станислав с какво е започнал днес, защото каза, че ще започва да сглабя нещо и ще ви покажа изпалнята на какво положение е, защото там положението не е цветущо. Ще ви покажа колко комфортно ни беше с нощи. Какво се изразяваше нашия комфорт. Чакай да те хвана с тебе. Кажете ми, това свобода ли е или самота? Погледнете я. Тя е супер щастлива. Определено мисля, че й харесва тук. Къде се криеш? Виждам те. Ела тук. Ела. И послушна. Да, виждаме. Замина. Нашата позната приятелка. Малката черна котка. Много миличка. Любимец. Прибрахме се да видим Станислав. Какво е сглобил? Лесните работи. Лесно, ама това е важно. Стойка за палта. Да. Това е стойка за палта. Мисля, че е от Юск. Всичко от Юск, освен леглото. Което е единственото нещо, което беше дефектно. Проблеми, да. Това и матрака от Юск, не съм много сигурен. Вие кажете как трябва да изглежда еднолицев матрак. Защото ние си представим, че ме еднолицев, отдолу трябва да има решетки. Точно така, докато този нямаше. А за мен ако няма, значи е двулицев. Докато примерно двулицев не става за това. За това легло, защото нямаме под матрачната рамка. И сега ще видим. Сега ще ви покажа как спахме с нощи. Да. Я да видим, работи ли? Да видим сега по-то да не работи. Браво. Имам още дрехи. Реално имаме 8 броя. Ние отделно купихме и закачалки малко, които тях ще монтираме. Но ето, добре, ще издържи на тази тежест. Пише, че май може до 5 кг да взима, ама нека да не го тестваме чак до 5 кг, защото все пак е от Юск. Не... какво много са добре за сега нещата от Юск. Ако го дигна, дали ще се разпадне. Вау. Това къде си го представя за джип? Ми там някъде, да. Айде,
ще го садят по-шумно. Като за начало, да. То така или иначе в момента погледнете, то просто е... То е една пейца, тук трябва да има също. Тя горе, в момента я ползваме като стол да си слагаме дрехите, но към момента вкъщи е просто пълен хаос и така ще бъде следващите... Има ли ничем коледна украса, вау. Но така ще бъде следващите няколко дни, защото все още трябва тук да се сглабя TV шкаф, там масата може би днес ще я сглобят. Аз вчера сгубих много неща, те едно легло не успяха да сглобят и сега ще ви покажа всъщност защо и как спахме с нощи и какво е положението на спалнята. Така, тук, както виждате, го оставихме така, защото след рекламацията, която им направихме с нощи за тези платки, които трябва да са уж на таблата, са от вътрешната страна под кожата, просто изчакваме да видим, ще я порим ли, какво ще става, но и другия проблем, както каза Станислав, е с матрака, че уж ние поръчахме еднолицев матрак с идеята, че ще може директно да се сложи, защото за тази спалня пишеше, че ако е еднолицев матрака, няма нужда да се купува подматрачна рамка. Да, ама не, защото както разбрахте, този няма отдолу тези решетки под матрачната рамка. И спахме в това положение. Ето е пейката, за която Станислав говори. Тук е дрехи, простоти и едно сглобено нощно шкафче. Това е за днес. Сега ще оправим леглото, сега да изглежда малко по-прилежно, все пак, малко от малко. И ще направим по едно кафенце. И нямам търпение да се сглобят и останалите неща. Майсторе, направих ти едно кафенце. Да се чувстваш. Аз няма да пия, че нещо ми е добре. Вместо надник кафе. Това ти е надника. А кажи на хората какво имаш на носа, защото ще кажа, че съм ти го щупила с нощи. Нещо не съм била доволна. Не, това са лентички Airways, тъй като аз имам крива носна преграда. И като цяло дишането ми е доста трудно, доста често примерно като спасам с отворена уста. Докато тези лентички, поне на мен, наистина ми помагат. Ние имаме партньорство с тях и може да си ги купите. Станислав ги откри, но после и аз ги пробвах и наистина работят. Съм много доволна. Особено, не знам дали знаете, може би бременните само знаят, че бременните имаме проблем с носа също. Аз не знаех, признавам. Лентичките мисля, че ги открих преди бременността. Не съм убедена, но не знам защо се запушва този нос постоянно. И това е нещо, което също работи, така че ако искате и вие да дишате нормално, може да си купите. Ние сме много доволни. Това ни е сигурно 3-4 опаковка. Станислав, като спи с тях падат. Не знам как спи. Аз като спа с тях, на мен не ми падат. Не, наистина, че просто са от сутринта до вечерта няма да падат. Не ги мокрим. Да. Цял ден издържат. Аз съм се къпала, също не пада. Да, ако имате проблем с носа и искате да дишате нормално, купете. Дълъг ден, но голяма част от мебелите са сглобени, както видяхте, TV шкафа, холната маса, тук горе-долу се поразчистихме, нали, пак казвам горе-долу, защото колкото сме се поразчистили, тук обособихме един кът с натури, които ще оправим по-нататък. Това е микроволнова печка и капака и ето го. От тук хладилника го извадихме, малкия хладилник. И го взеха за Бургас, защото тук ще влезе съдомиалната, която все още не сме поръчали. Не знам какво се тъткаме. И Станислав и Беки излязоха на разходка, а пък през това време аз ще взема да сготвя една мусакичка и една зеленчукова супа, защото Станислав иска сериозна манджа, а аз искам нещо леко, което да не ме подува. Вечер ми е изключително тежко на коремчето и просто и без това нищо не ми се яде, а трябва да ям заради
там хапчетата, които пия, не искам да ги пия на празно стомахче. Освен това, тук с осветлението имаме проблем, защото не, че имаме проблем, но сам тази лампа работи. Утре ще купим още и майстор ще дойде да ги монтира. Така че съвсем скоро ще бъде светло навсякъде, както трябва да бъде и няма да бъде тази ужасна светлина. Да ви покажа какво е положението в банята. Днес дойде майстора и махна тази печка, която беше тук и сложи контакт, за да може да се монтира перална. Те ще да монтира, ако казанчето не беше протекло. Ако казанчето не беше протекло. И казанчето или тук меката връзка отдолу не знам и се наложи тук да прави нещо. Съответно крана се щупи, съответно не знам си какво стана и накрая е трябвало да изреже плочката и утре Станислав щял да купи ревизия. Това били онези пластмасови капаци. Иначе по този начин изглежда банята. Вече е много по-чиста и тук ще монтираме шкафа. Той е сгубен, само трябва да се сложи. И майстор беше така добър да ни даде 2 лампички, защото нашите не работеха, бяха изгорели и нямаше откъде да купим. Беки, здравей! Беки се върнал от разходка с баща си, а пък той отиде за поредния курс с буклук. Иначе ето това е шкафа, който трябва да монтираме. Аз съм готова, супата ми е на котлона, мусаката ми е във фурната. Сега си взимаме едно душче и после ще вечеряме. Мусакичката ми е готова. Супата почти аз съм изкъпана, остава само да я пасирам. Съответно, днес повече нищо няма да се случи, защото на мен наистина много са ми паднали батериите. Мисля вече да приключвам този влог, защото стана прекалено дълъг, а и като цяло нямам какво повече да ви покажа. Остава да намерим решение за спалнята на втория етаж и евентуално да дойдат електроуредите, но това ще ви го покажа в следващ влог, така че ако ви е интересно, следете тази поредица. Абонирайте се за канала ми да не изпускате някое ново видео, което качам. И ще се видим съвсем скоро, а до тогава пътувайте, мечтайте и откривайте!